Казвам се Росица Рачева. Член съм на Демократи за силна България от създаването на партията през 2005 година. Кандидатирам се за евродепутат, защото смятам, че българската политика има нужда от млади хора, които да представят България достойно в Европейския парламент и които да имат мотивацията да пренесат придобития опит по време на мандата си там в политиката в нашата страна. Вярвам, че България има нужда от нови лица в политиката, които да възвърнат доверието на българските граждани и да направят страната ни достоен член на Европейския съюз.